Не, така сте ми гледали, за какво е екипа е страхотна. Регенерите лаборанти. Да се видя най-важното, което ще прокопарират с... Да. До къде го докарате, как се казва? Вървим към финала. Точно финала тече преди финала. Всичко вие наводнено в тази работа. Много да живеем. Не, сте добър. Определено има много малък секретаж, който да се пуши на работа. Да се стои. Плюс замервания от Националния център по радиобиология и радиационна защита, ще нямаме проблеми. Други кривица още имаме проблеми. Оня, дето излъчва радиация? Да. Помещения с сървъни и така нататък. Основният проблем де факто беше тук. Къде ви е проблема с радиацията? Да, вратата се преработи. Проблем много имаше, за това се изваляха нещата. Изпълнено вече. Това трябва, това не е проектирано нищо, ще сложим някаква решетка. Просто проектантът не е помислил, че ще трябва да има решетка, която да се затваря. За да може да замина. Защото иначе това е опасно. Не знам, повече в разград. Количките с пациентите не могат. Да. И за сградите, и за персонала е опасна тази зона. И сме поръчали в разград, където е правилно. Тя ви е напукана стената ли? Това е като било важно да се съпи. Какво цялото ви е напукано? Не, това не е... Си личи, че не е толкова. Точко ми е напукано. Не е изцапано, но напукано, но се люпи. Да не ви го разтварям. Но той е друго, той е от на зилката, той ми е напукано основата. Да. Не съм прави го разтварям. Но цялото нататък беше с 20-30 на вода, която трудничко отводнихме със собствени сили. Но спасихме апарата от наводнение, което беше най-важно. Какво най-важно трябва да помага? Ако съхваме на пълнички. Аз тук трябва вече. Да. И ще продължат тестванията, защото... Агенцията за паминатор... Агенцията още не е минала. Не е ли минала? Защото в резултат на преработването на вратата, последно този процес приключен в 2 февруари на 17... Сега? Да. На 17 идваха от Национален център по радиобиология и радиационна защита, направиха замервания. И какво установиха? Нарете вече лъчи защита. Вече да. Той е отбор. Ами да, ще го мислим и това. Агенцията ще дойде в през март месец. За тогава трябва да сте го затворили. Отзад е машинно помещение. И имаме около лазерите работа там, защото и те са. Имаше лампа, но тя понеже беше много дълговечна, тя изгоря първа. Да. И ние вече не можем да открием, защото тя е специална лампа. Дълго време тя е дълговечна. Тук иначе бяхме сложили и влаговловители, за да спасяваме апаратура. Защото беше много влажна. Ами...
Това строители просто се оставиха ръцете на много места. Вие го виждате, нали? Така, така виждам го аз. Да. Много добре го. Ние се борим сега да довършим всичко. Ще го направим. Той строителят е длъжен да си го довършим. Ами... Не знам кмета ще каже, ама... Строителят, нали, деца вика, не, не е избягал още. Да. Еле? Връщаме. Не, връща си писки. Ама не, обаче ли това е фирмата? Не се върна. Вие нали не сте им приели работата? Не, като работа сме, като работа сме да приели. Но постоянно трябва да бъдеш. В смисъл такъв, че имат на тъпшо настраняват. Много изкопосна Вие как сте им прели работата на тези строителите? Някои неща ми прави като това, че ще се съдържа. Да. Виждам, че тук ви се разпадат. Ами, да. Много неща и ние се опитваме да ги да оправим. Големи усилия. Ми тези неща го правихме. Всичко това е наше дело и продължаваме. Ще продължим, защото искаме да работим. Заслужава се, нали? И то се заслужава още, че тук строителството е отново под всяка критика. Така, това така остана още. Ма и това тук е опасно. Ще работим, ще го преработим в мъжилка. И аз съм смъжил към между време. Да. Ние не знам какво. То се е напукал навсякъде. И се строваше. А това водопровода външния как се... Канала. Канала. Това има ли запушване или не, не поема? Водата се върна и... Върна се върна и... Целият етаж се беше върна. Целият етаж. Но сме взели мерки. Да... Вижте как сме го сложили на платформа. Това е наш пътен. Да. За да... Всички компютри задигнати на платформа. Всичко задигнато на високо. Възможно най. Ще ни отече. Е, не, страх лози пази. Не, надяваме се, че да не се случва никога. Подобно е. А? А е това какво е? Това е по-българен. Така че били снимаме това. Погледни. Слепе. Слепко. Това е това? Това е... Изолирба. Какво е? И как така? Изолите. Добре, вие как им го приехте? И защо го платихте? Не, е абсурдно. Това е изолирба. Не нападне стъклото, долу има хора. Няма да падне, а погледни. Това е изолирба, това е меко. Изолирба. Това на всякъде. Добре, ма вие как им го приехте това? Не. Какво? Това е абсурд. Сега има ли като ние веднъж им го върнахме, това е преправено. Ами, не. Но това не е преправено, това са му сложили хората. Това разбира да преправи. Просто... Ма това да не сте им го платили. Това платили ли сте го? Не, не този проект е изплатен изцяло. Това знам. Изцяло. И това сте го платили, това? И сте им го прели в този вид, в лепенките. Не, това мога да го отлепа утре. И това е малко 16 и сте го прели и сте го платили. Да. Уникално. Ние няма да ви го платим. Ако случайно сме ви го платили, то сега да ви кажа, че няма да ви го платим. Значи, снима ли ви го това? Към доклада, така, за наредности. Няма да ви го платим, ако сте го платили. Погледнете. А, безумно. Как сте го приели това? Кой ви, къде ви е приемателната комисия? Как го е приемал това? Това е по-зле, отколкото очаквах от написано. Кой е приемателната комисия? Ти го е приел?
Ти си имат декларация за съответствие. Каква декларация за съответствие може да има това? Това не може да има съответствие. Ние да не сме ви дали пари за това? Това е ясно. Ако може да спрезна, ако още е спрезна. Това е имало декларация за съответствие. Искам това АК-16 да го видя. Носите ли го? Имате ли го АК-16? Цово го има. Кой? Цово го има. Госпожо, правите, имате ли АК-16? Да го видя това АК-16, може ли? Това ще ли дете вика, ще остане в историята. Ако може някой да го даде, просто искам да кой се е подписал на тоя акт, знае. Ако може, не, може да не е сега. Това е абсурдно, който го е подписал и го е приел. Но част от нещата се лепиха допълнително, може би в началото на октомври, след пореден теч от... Моля ви се, това трябва да се върне и да се направи наново. Това е абсурдно, това трябва да се върне. Как сте го приели? Имали ли сте представител, който е приемал това? Ами, той е малко 16, ви не мога върнете. Ние не сме, как да кажа, специалисти в тая област. Ама някой го е подписал, може... ще го приема това. Искам друго да кажа, че медицинските лица не може да коментират своите обрядки. Ама тогава ще се подписва, че приема. Този, който се подписва, трябва да е авторизиран от медицинските лица специалист. Не ви обвинявам вас, че не го приемете. Те не са строители, искам да кажа, строително образование. Ами, начин не трябва да определиш някакъв друг път. Ще трябва да добраваш. Дали го това? Това мънка джар, ще стави. Лечебният център извън проекта, лечебното заведение е вложило по 1,5 милиона средства. Планираща система, дозиметрична апаратура, резервно ел за хранене, нов трафопост. Така. Същевременно новите работни места, които по проект трябваше да са разкрити, са разкрити от 1 януари и за радост са заети от физически лица. Лаборанти, физици, млади хора. Така че... Това ще да заработи скоро. Остава единствено заработването на апарата. Независимо, че към момента така ни отказвам договор от здравна каса, защото този етап приключва на 20 февруари, а ние не сме познали апаратурата още. Така че по-нататък... Не знам, това ще можем да се включваме. Моят град, София област, за половин година, 14-та. И Плевен. И Плевен, да. Тук се лекуваха болните. 8 човека стават. Да. По 4 до 8. А имат нужда. Ако намалиме размера на стаите... Да. Усмивки. Петя. Наташки. Ами, заповядайте, нека да минем и този кабинет. Да, да, отиваме.